Добре. А за албум нещо ще кажеш? Ами, казал съм така няколко пъти, че втория ми албум няма да е въобще кожен. Значи втория ми албум ще е това, което може би бих искал да направя още от малък. Искам да е безкомпромисен, разбираш. Искам да е real shit до real shit. Парчетата по принцип са готови, имам към 20 някъде трака, но всичко е въпрос за това дали ще успея да намеря спонсор, дали хората ще ме подкрепят, защото така, ако пращат SMS-и и се събере една сума, от тези SMS-и аз ще отдела точно за да се направи един албум. Ама казвал съм тях по момичети проекти на Мекефът. Искам да е с готина обложка про, да е направен хубаво, да е пипното качеството, да не са 5 парчета, да не да са поне 12-13 трака, да съм подбрал най-доброто. И просто всеки един хип-хоп фен да мога да си скефи от началото до края. Да няма филари. Не искам да има филари. Не, че в първия ми имаше филари, но там бях малко по, как да кажа, по-небрежен, по-газар, по... Искам сега да е абсолютно трухият шит. Добре. Като не казвам, че го разделям на реални комерс. Не, искам просто това, което тази година се случи с мене, защото беше много тежка, опресъздам в един албум. В момента идва от Славек нещо. Кажи на Сашо, стига да стоя в София, да идва в Пловдив, да обърне няколко кула с краката нагоре с някои участие. Сега, дали то това е по-скоро пожелание, не е въпрос. Сега ще изчерта много въпроси, ти, които те хванат, отговори на тях, защото наистина времето не цъка. Да, ма е въпрос за Славек също. Да. Много стабилен пич и рано ли късно това ще стане. Да. Просто ти го зачитам, защото човека си направи труда да ми го напише. Не, ти си скимаш кара. Александър Куманов, правил ли си битове различни от хип-хоп, например хаос, чилаут, чалга, продавал ли си битове на чужди изпълнители? Здравомир, кои са ти любимите продюсери в и извън България? Фейсбук юзър, успяваш ли да се издържаш изцяло от музика? Било то продуциране, продажби на битове и така нататък, възможно ли е това да се случи в България на този етап? Отново Здравомир, какво мислиш за 200k онлайн гледания, малко ли са или много? И Никола Георгиев, сега това не знам дали е логично да го отговаряш пред мен, ама колко SMS-а си получил до сега за всички парчета, колко от тях са за последното, имаш ли за цел да печелиш пари от новия клип, ти каза за това ден, но ти си. Така, ми да започнем отзад напред. Значи колко SMS-а, по принцип на запад никога не се питат тия неща, да знаеш. И за това казах тука, и аз. Ако кажа цифрите и ако кажа колко струва клипа, например, сигурно ще помогна на хората, защото ще си помислят, нали, че и за тях е възможно да се случи това. Само че, за да пращат хората SMS-и за теб, ти трябва да си изградил фен база. Значи от 5 години всеки фен е важен за мене и заради това пращат. Да речем, че 1000 лева съм изкарал от SMS. Да речем. Приблизително се горе-долу толкова. Което е една прекрасна сума, защото има хора, които взимат в попа или в такива стилове, взимат по толкова от мюзикалтор, разбираш ли? За цяла година е така само от някакви излъчвания, нали, с пиара, с всичко, което е просто прекрасно. Клипът струва между 5 и 10 хиляди лева, като казвам между, тъй като много от хората, с които съм работил, даваха специални цени за мене и просто се изкефиха. Този проект е правен 2 месеца. От сторибордове до рисунки, аз имах даже сценарий за жестовете, бях си разработил абсолютно всичко, така че повярвайте ни, едно нещо не става лесно. Всичко трябва да се изпитва, всеки детайл. Кой ме кефи от западните продюсери? Ами, много са, Тим Болонт вече не ме кефи толкова, да ти кажа, прекалено бъблгъм станаха нещата. Кефът ме, например, кефи ме Стоп Пич Бангладеш, кефи ме Доктор Дрес, още си ме кефи, кефи ме Скот Сторч. Чухме някои от новите неща, които прави. Кефи ме, има един пич, който работи с The Game, New Jersey Devil се казва. Това са едни от най-яките битове улични, които могат да се направят. Кефи ме Джим Джонсон, кефи ме No ID, човека, който работи с Jay-Z. И много са мога да ти говоря до утре за тях. И какъв беше другия въпрос? 200к дали са много или малко? Ами да. 200к са супер много. Добре. Как? Особено като нямаш, както казвам, корпоративен гръб и това 200к е уникално, бе, просто 11 хиляди, 12, 13 хиляди човека са гласували за този клип, това просто, как да ти го кажа, това е утопично за мене. Добре. Имаш ли още някакъв въпрос, но пропуснахме нещо сначала. Ами дали си правил битове за чужди изпълнители, си продавал? Да, ами, правил съм, до ден днешен си правя хаос неща, просто по-рядко ги изкарвам, значи
правил съм, мисля, за чело изпълнители съм правил просто неща, които съм представил в R&B вариант. Никога не съм ги правил в чело. Аз не мога да правя чело, разбираш. Те после са си ги очегоряли, но това са много малко, не така, на един-два проекта. Не мога да се занимавам с тези глупости. Най-много си ме влече да кажа, като се събуда, да чуя какво се е случило, да видя какви нови звуци имам. Ей така, просто да се заигра, да вържа някакъв дръм грув от там нататък, да си фана клавиатурата, да си измисля нещо. Това не е моята електронна игра. Виж, това е електронната игра на живота ми. Обожавам да правя битове. Обожавам да правя музика. Изгубвам се, разбираш ли. Независимо дали с Мери Джей или без Мери Джей, това си остава за мен един от най-големите кефа. Почти мога го сравня с секса. Добре, обединявам ти последните въпроси в едно, след което ще чуем трака горе главата. Ти ще се поздравиш, ако имаш някой с него, ако нещо не влезе в тези въпроси, имаш да кажеш, ти ще бъдеш на ход. Traffic Zoo. Много хора слушат US rap, но BG не искат да чуят. Как според тебе тези хора ще започнат отново да слушат български рап? Възможно ли е това според тебе? Нестор, ако ти се отдаде възможност да отидеш в Америка да пееш, дали би го направил или ще останеш в България? Форио пита, ще има ли видео на мейкинга на клипа горе главата и мишената, склонна ли си да направиш клип на посоката? Аз ти благодаря сега за това включване и пак ще чуем с тебе през следващата възможност, както и с всеки, който има какво да каже. Ти си. Значи, мишената, по принцип, много бих искал на много парчета да направя клипове, но вече мина доста време и постоянно излизат нови парчета. Следващото парче, което ще правя в клип евентуално, ако естествено има пари, защото, не ти казвам, не знам как ще избият те пари, откъде ще дойдат и какво ще стане. Мисля, ще се случи нещо, сигурно, не знам, защото Господ си знае работата. Когато се трудиш, казвам го, винаги ще има успехи. Рано или късно ще се намерят пари. Но целта ми, главата на мен е да си направя студио. Ако имам 20 000 евро, аз няма да ги дам на някой щатски изпълнител. Просто за мен това е грешно. От моя гледна точка, нали? Който иска мога да го прави, Мишо си знае, всички си знаят, това си е техна работа, аз не го коментирам. Просто аз не бих ги дал, тъй като не виждам как ще успея да отида. То аз тук не мога да си направя да имам турне, пък ама ли там, където има 20 милиона рапера, разбираш ли? Имам хора в щатите от всякъде ми говорят, нали? Това е утопично да си помислиш, че ще почнеш там да правиш участие и ще си взимат някакви страшни пари от клубовете. Нали? Имам толкова гладни рапери, които не могат, нали, са супер известни. Искам да правя битове за тези хора. Искам да им покажа, че на една абсолютно нормална, непретендираща за гениалност цена, могат да се правят авторски неща и това е единствената ми цел, да замина там, за да мога да се свържа с хора, които имат връзки в тези среди и да почне да си предлага музиката. Пък, евентуално, ако някой каже, ей, нали, би ли искал да направим фит, дори да не е толкова известен, веднага бих се навил и ще си направя текст, ще си направя всичко. Какъв беше предишния въпрос? При това? Ами, за мейкинг на горе главата. Мейкинг ще има задължително, още повече, че кадрите от този мейкинг, знае се кой ги е снимал, самия Форио. Имаше нещо и преди това. Ами, защо слушат повече US? Да, ами, виж сега. Една плейлиста, като си направиш от US Rap изпълнители и като сложиш, да кажем, вътре 2-3 български трака, трябва да може разликата да е само в езика. Ако разликата само в езика, качеството е изпипано, абсолютно готино звучи и флоа и всичко друго, тогава естествено, че ще слушат. Просто трябва да се обърне внимание на абсолютно всичко. И трябва да звучиш в част с новото звучение. Много хора продължават още да си мислят, че ще ги слуша някой с звучение 99-та година. В един албум, окей, служи един-два олдскул трака, но по принцип новото училище отдавна се владя. Вираш, аз го казах отдавна. Така, ако може да благодаря на всички от екипа, искам да изброям имената. Значи искам да благодаря на Гръка, на Форио и на Слави и на Светлето, които участваха в този клип. Много беше студено, но те геройски издържаха. Искам да благодаря на Ники Скерлер, човека, който направи постпродукцията. Искам да благодаря на Лъчо Цачев и Петя Славова от Artec Media, които направиха ефектите, които ми помогнаха с сториборда и с режисирането. Искам да благодаря на Дид от Блокшоп, човека, който ми е направил уникален стайлинг. Искам да благодаря на Бъкс за пимската брада. И искам да благодаря въобще най-вече на всички фенове. Защото не съм бутриков изпълнител, който ще седи и ще разчита на парите на някой, за да има някаква известност. Известността грамна ме интересува, няма се надува,
ще продължа да си бъда сред хората. Искам да благодаря на всички колеги, като тебе и като всички други, които по форуми, по телефона, по скайпове, ни честитиха за този клип. Това е. Окей, това беше бате Сашо, аз ти благодаря също за това включване. Ние чуваме Горе главата и от мен това е. Слушайте Горе главата.